тук кочинката, за да се появим в пълен блясък. Оп! Да. Секунда. Здравейте, мили хора! Днес искам да ви разкажа малко повече за това как да запазим коледните лампички в нашите коледни снимки. Или всъщност как може... Секунда. Ето тази красота да остане в кадър, без това да пречи на светкавицата, да използвам допълнително осветление. Някои от вас най-вероятно използват и постоянно осветление. Съответно, днес ще ви кажа моите 3 неща, които спазвам, за да мога да запазя коледните лампички в моите кадри. Първото и според мен най-важното за това да запазите коледното в коледните си снимки, или иначе казано коледното буке, за мен това е изборът на обектив. В случая, в момента аз снимам с 35 мм 1.8 самото видео. Тук може да видите как горе-долу се образува букето. Имайте предвид, че аз съм на около 60-50 см от самите лампички. И да кажем, че не е любимото ми. Но при снимките най-често и обичам да използвам 50 мм с f1.4. Естествено, когато снимате повече от един човек, е невъзможно да поддържате 1.4, освен ако не сте комбинирали хората по строго определен начин и не сте ги инструктирали да поддържат една и съща линия, което при 1.4 е почти недостижимо и често използвам нещо между 2.8-4. Но въпреки всичко 50 мм за мен са незаменим приятел в точно тези снимки, коледните фотосесии и във всички фотосесии. Другият ви вариант е класика 85 мм. Аз използвам отново Samyang 1.4. Пак казвам 1.4 за един човек, ако търсите изключително крими буке, е постижимо, но въпреки всичко, както споменах, 1.4 е доста капризен F. Така че не се притеснявайте да изберете нещо между 1.4 и 4. Тук вече роля играе второто нещо. Разстоянието на обекта, който снимате и съответно фонът, където са светлинките. Аз предпочитам, когато мина на F4, да дръпна от фона, да изтегля хората, които снимам, и така се получава букето, което желая да видя, и коледните лампички да се виждат. И както ви обещах, 3. Третото ми правило е да не осветявам там, където има коледни лампички, защото ако вие ги преосветите с друга светлина, която би трябвало да пада върху вашият обект, те неминуемо ще изчезнат от кадър. Също така, четвърто бонус трикче е да избирате коледни лампички, които са силни. Диодните са една идея по-слаби, което ги прави една идея по-трудни за оставане в кадър. Но със сигурност класическите коледни лампички, захранващи се от ток, които са си детската класика, ако сте дете на 90-те като мен, те със сигурност лесно остават в кадър. Честно казано, с тях няма да имате проблеми. Това е от мен. Надявам се да се насладите на едни чудесни коледни снимки. И ако все още не сте си записали коледни фотосесии с мен, може да го направите. Ще се радвам да се видим и да направим една коледна приказка заедно. Чао!